Проходът Петрохан е вече отворен. Разрешено е само за автомобили до 3 тона и половина. В отсечката бързи агенци движението се осъществява двупосочно в една лента с изчакване, а ограничението на скоростта е до 30 км в час. В вчерашния ден сме направили уширението, за да изнесеме движението по-далече от пропадналия участък. Открили сме махнали сме на асфалтовата настилка над проблемния участък с цел да видим докъде са стигнали разрушенията. Сега правиме рампа, в която да вкараме тежка механизация с цел да махнем дърветата, листата, кълта и да започнем възстановяването на насипа до намиране на проектно решение и начин на възлагане на изграждане на трайно укрепване на проблемния участък. Наред с това екипите на пътно-поддържащата фирма започват и изкърпване на трасето по целия проход, възстановяване на разрушените банкети от проливния дъжд. Предстои още почистване на канавки, водостоци и край пътна растителност. Агенция Пътна инфраструктура апелира шофьорите да карат с повишено внимание и да спазват пътната сигнализация.